Здравейте, гледате Лице в лице. Депутатите прекратиха ваканцията си, за да участват в дебатите по вота на недоверие. Разговор в студиото сега имам с Даниел Лорер от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте. Добър вечер. Преди да започне обаче разговора ни за този вот на недоверие, вие сте евреин, завършили сте висшето си образование в Израел и вероятно имате много приятели, вероятно и роднини. Следите ли активно събитията там? Чувате ли се с някого? Следи ги, разбира се, и съм изключително съпричастен, защото това, което се случи там в събота, е шок за цялата държава. Mm-hmm. Шок, който ние тук не можем да разберем, тъй като, слава на Бога, не сме имали военен конфликт на наша територия от много-много дълго време. Но в Израел са свикнали, в кавички. Но това, което се случи в събота, беше различно. Такава средновековна жестокост от страна на Хамас, която е една международно призната терористична организация, но този път стигна до едно ново ниво. Ниво, което сме виждали от ISIS в Сирия и в Ирак. Ниво, което използва жестокостта, както и Вагнер, демонстративно, за да се докаже слабостта на противника и да се постигне резултат, който на никому не е ясен. Но тази наистина нечовешка жестокост, вярвам, че вашите зрители са видяли кадрите на дребета. Видели са сигурно, сам ние говорим. Бремени жени, хора с Алцхаймер, които са отвлечени като жалозници, оцелели от Холокоста, които са отвлечени като жалозници. Наистина немислима човешка трагедия, която е причинена само с цел демонстративна жестокост, е нещо, което наистина накара израелското общество да изпадне в шок. И то не защото то не е свикнало на конфликт, а защото никой не може да си обясни как е възможно това да се случи в една държава, която си мисли, че е толкова силна и всичките системи за сигурност са сред най-добрите в света. Ето това е въпрос. И тук аз мисля, че за нас като общество има един изключително важен извод, който бихме могли да направим. Неминуемия извод, до който ще стигне Израел след малко или по-дълго време на ретроспекция и на размисъл, е, че много от институциите в държавата са спрели да работят, защото в държавата имаше изключително политическо напрежение и противопоставяне на обществото в най-различните му пластове в продължение на много месеци наред. Да, точно както в Израел. Неминуемо това оказва влияние и на институциите. Армия, разузнаване и така нататък. За съжаление, тази събота видяхме резултата от институционалния разпад. За нас тук в България това трябва да е знак внимание. Ако ние не си направим извода и не спрем с противопоставянето политическо и идеологическо сред нас, България, нас може да ни чакат същите предизвикателства. Най-пресният пример е съвсем отскоро. Къде е КСНС? Консултативния съвет за национална сигурност. Това беше... няма го. Президентът каза, че няма доверие на част от лидерите на формациите и на част от министрите. На президентски форум за сигурност и ние днес отговорихме с парламентарно измерение на форума. Извинявайте, ама това са два нелегитимни органа, които си заседават. Аз гледах. И КСНС е единственият такъв орган, който е защитен и със закон. Така че наистина призовавам, особено когато се касае за стратегически важни неща за България, като нашата колективна сигурност като нация, да не подхождаме партизански, да не подхождаме партийно, да не подхождаме индивидуално. Дори да е така, то е неефективно, струва ми се. Защото това беше просто един разговор, консултативен за сигурността при президента. Това, което се случи в парламента, ми се струва, че е същото. Още повече от Възраждане ви питаха, вие пък какво правите там? В качеството си на какъв сте отишли на консултативен съвет по сигурността в парламент? Да, това беше втори тревожен знак, защото от Възраждане попитаха защо аз съм на този съвет, качеството си на наблюдател, заместник-председател на външна комисия, но не повдигнаха въпроса защо господин Пеевски, който е до тях, също е там. Страх ли е да повдигнат този въпрос? Не виждат ли какво се случва там? За мен това е изключително проблемна позиция, която показва отчетлива дискриминация спрямо един определен депутат. Надявам се да преосмислят тази си позиция. Мене, ако питате, да, правилно е трябвало да попитат, че той не е председател на комисията. По сигурност не е шеф на групата, нали? Доколкото. Обаче, да. Добре, въпросът е, всъщност, вие какво правите и двамата там? Кой ви извика да отидете, вие и Пеевски, там без да сте в никакво качество? Всяка партийна група може да кани като наблюдатели, който прецени, че е необходимо да присъства на тази дискусия.
В качеството ми на заместник-председател на външна комисия имам доста какво да добавя, още повече, че с хората от другата страна на масата, цялата разузнавателна общност, ние сме много често в дискусия именно в тази комисия, така че несъмнено имаме много какво да си кажем. Така или иначе, това е един орган, който няма никакъв смисъл, освен да си поговорите разни работи, нали така? Защото основният орган е Консултативният съвет по национална сигурност. Това е националният орган. За него има закон. Именно. И е редно, когато бушува война, защото няма никакво съмнение. Израел каза ясно, ние сме в състояние на война. Война, която не знаем как ще повлияе на близката околност, където сме и ние. Е редно КСНС да се занимае с този въпрос. И след това да преценим има ли опасност дали за България. Дали ще правите сепаратистки сбирки на тема наша сигурност. Сбирка, ваша сбирка и така нататък. Но първото е нашата национална отговорност. Да се надяваме, че рисковете са по-малко, отколкото ни се струва, но никой не може да предвиди. Днешната дискусия със службите всъщност индикира... Какво разбрахте? Дайте да попитам. Вие какво разбрахте на вашата алтернативна сепаратистка сбирка в парламент? Да, весела квалификация. Военно разузнаване, както винаги бяха с, бих казал, по-адекватна позиция, докато контрразузнаването ни поднесе данни, с които бяхме запознати. Вече знаехте нещата, които ви говорят. Повечето от нещата, които чухме, не бяха изненада за никой в залата. Това, което трябва да се похвалим, е, че по отношение на контрола на миграцията България се справя добре. И това се отчита и от европейските ни партньори. В момента, въпреки този нов конфликт, все още няма натиск към България. Не е такъв случай с Италия, не е такъв случай с Испания. Там се очаква още по-голям наплив. Но България в момента, заедно с Гърция и Турция, удържаме много добре югоизточния фланг на Европейския съюз. А нещо обезпокоително... Дали това ще продължи да е така, предстои да видим. А нещо обезпокоително на тази среща? Трябва да си направим домашното, за да осигурим сигурността на всички стратегически инсталации в България. Какво трябва да направим? Да ги охраняваме добре, защото не се знае покрай излъза на... Има ли рискове? Така да попитам, какво казаха спецслужбите, които присъстваха? Не мога да влизам в конкретни детайли, разбира се, но изводите са очевидни. Когато има конфликт, който е свързан с терористична организация толкова близо до нас, е много възможно тя да има клетки из цяла Европа, които, разбира се, се активират при такава ситуация. Така е, за съжаление, имахме един атентат този в Сарафово и това не бива да го забравяме, когато мислим, дай Боже, без да се превръща в параноя и да изпадаме да в страхове. Да предотвратят подобни. Обаче днес вие бяхте също още веднъж под прицел, освен какво търсите на унази сбирка. Ето, да чуем, може би, но това е Павела Митова от Има такъв народ, ако колегите са подготвили нейното изказване, ви атакува за един проект, наречен Билайн. Но, колеги, пуснете да чуем какво казва тя, за да разберем каква е ролята на моя гост Даниел Лорер в този сюжет. Причините, поради които всъщност се цели затварянето на комплекса с въглишния ни добив в Стара Загора. Това е един проект, който съществува още от 2022 година, като е разработван основно от Министерство на иновациите и растежа по времето, когато министър на това министерство е бил Даниел Лорер. Основният промоутър на този проект е сегашният министър на енергетиката Румен Радев. Проекта се казва Билайн и е на стойност 15 милиарда евро или 30 милиарда лева. Следователно не става въпрос само за усвояването на парите по плана за възстановяване и устойчивост, а за една доста по-сериозна сума, която да бъде разпределена за определени фирми, които са приближени на министъра на енергетиката, който е действащ министър на енергетиката в момента и промотира собствения си проект, който е разработвал в продължение на години. Кажете сега първо, каква е вашата роля, господин Лорер, в този проект, който пък се приписва и на сегашния енергиен министър. Някаква компания сте, която го промотирате и работите за него. Да, умилителна е предизборната немощ на така, всички автори на днешния вот на недоверие, защото това, което стана в зала, не само този проект, а и всичките им аргументи, е, че всъщност аргументи за вот на недоверие няма. И ние наблюдаваме една предизборна сценка, която те имат отчаяна надежда да им доведе няколко кмета някъде. Имам новина за тях, кметове няма да имат. Нито Възраждане, нито Има такъв народ, нито БСП ще добави нови
кметове, така че те губят от националното време и губят от собственото си политическо доверие с смешни сказки от този род. Това ще каже избирателя. Така. Вие кажете за вас. Това беше днешния сценарий. И понеже сега те разбраха, че тяхната позиция спрямо хората от тецовете и мините изцяло безотговорна. Ако ние искаме те да имат преход и да могат да работят в новата икономика, плановете за справедлив преход, така наречени териториални планове, които ще ни осигурят парите от справедлив преход, близо 3 милиарда лева, трябва да бъдат внесени. Ако ги изтеглим, те няма да ги получат. Тоест всички тези хора от тези райони, Кюстендил, Стара Загора, Перник, с техните действия, те ги обричат на бедност. Вместо това правителството на Денков е първото, което наистина пое удара и каза открито на тези общности. Да, въглищата не са бъдещето на енергетиката в България. Ще има механизми за капацитет, когато се налага да балансирате, но това не е бъдещето. Бъдещето са ВЕИ, бъдещето са ядрени мощности, бъдещето може би ще бъде водородът. Защо казвам? Тук идва, може и тук би, идваме на темата този Билайн. Проект, за който ви попитах, Билайн, който е за водородна енергия, нали така? Проектът Билайн няма нищо общо с министерство. Министерствата не разработват проекти. Вие имали ли сте нещо общо с този проект, докато бяхте министър? Докато бях министър, нашето министерство подкрепеше всичко, което води до иновативна икономика в България. А този проект как? Конкретно? Каква е идеята на зеления водород по принцип? Зеления водород се произвежда от зелен ток. Имаме възобновяваме енергийни източници, те произвеждат ток, който не е необходим. Той се използва, за да се създаде водород. Това е зелен водород. Този зелен водород се създава в близост до индустриални инсталации, които да го използват. Или по газопроводи, които са подходящи за пренос на водород, се пренасят от тях, ако примерно не са необходими в Стара Загора, караме го в Пловдив и там се използва за зелена индустрия. Това е концепцията за зелен водород, а идеята за водородни долини е една европейска концепция, която иска да направи пилотни проекти, така че да се види дали това нещо изобщо може да работи в мащаб. Проектът Билайн е точно един такъв и ние от Министерството на иновациите и растежа сме го подкрепили заедно с много други. Как няма едно министерство подкрепи един проект? То подкрепя цялата концепция за зелен преход и зелен водород. Някакъв подпис, някакви пари, някакви аванси. Разбира се, че не сме раздавали пари, защото Министерството има много строг определен механизъм по какъв начин се финансират проекти. Има европейски програми, има план за възстановяване и устойчивост. Това са единствените защо механизми. Митова твърди, че вие сте го подкрепили? Или... Защото са отчаяни да създадат предизборна пропаганда. Нещо, с някакъв което да подпис, говорят. Нещо да сте внесли, нещо да сте което допал... да говорят на тези хора, с което да ги бодалкат. Защото нямат нищо друго, с което да им обяснят защо искат да им изтеглят плановете. И тези хора, за които ние всички сме загрижени, това са 15 000 души, на които им предстои постепенно да започнат да си намират нови работни места. Но те няма да дойдат, добре, ако няма инвестиции. Добре, не ми отговорите въпроса. Освен емоционално, интелектуално и прочее, подкрепа за този проект, друга някаква подкрепа давали ли сте? Нямам спомен Министерството да се изразява повече от подкрепа за този проект и то със сигурност те първа ще се бори за финансиране. Ние сме за водородната енергия, най-общо казано. Именно. Това именно. Исках да го изясним. Именно. А сега те продължават от Има такъв народ да твърдят, че дори вашия то първа номинация за министър на енергетиката е била друга, но сте сложили Румен Радев, сегашния министър на енергетиката, защото той е под някаква форма автор и лицето на този проект. За да може да се осъществи и продължават Те, трябват земите на Мариците, за да може да бъде тази инсталация. Именно, вижте, Има такъв народ, са изключително талантливи сценаристи. Те забавляваха българския народ в продължение на почти две десетилетия. И, за съжаление, третират изборната кампания като още едно шоу. И си играят със съдбата на всички хора във въглищните райони. Но това не е сериозно отношение. Ако наистина сме загрижени за съдбата на старозагорчани и на перничани, и на кюстендилци, по този начин няма да ги спасим. Няма да им дадем избора как да се включат в новата икономика. Това не е сериозно. Добре, а този проект, ако се осъществи, Билайн, как, колко работни места ще се създаде, на каква площ, даже
те твърдят, опозицията твърди, че няма и достатъчно вода, ще източите всички язовири там, за да го реализирате. И каква част от хората, които вероятно ще останат без работа, могат да постъпнят, ако той се реализира там? Това всичко са актуални въпроси за хората, които създават тази концепция. И аз смятам, че тя ще се реализира, ако изобщо на етапи. Ще има пилотен проект, който да види дали това изобщо работи, дали технологията е достатъчно зряла. Ако се случва, това може постепенно да се мащабира. Но всичко останало са смешни предизборни спекулации. Наистина. Добре, вота няма да мине, аз мога да прогнозирам от сега. Чухме и вашите партньори от Сглобката, и Борисов, и Пеевски. Казаха, че ще си гласуват в подкрепа на правителството. Така че този въпрос няма да ви го задам, защото отговорът е ясен, даден днес в парламента. Обаче струва ми се, че вие управлявате в тази Сглобка с любов към властта и омраза към партньорите. Борисов ви нарича аматьори, иска да сменя министри, които не си вършат работа, пита журналистите знаят ли името на еди кой си министър. Певски казва, искаме оставката на този, ще искаме на онзи оставката. Как работите в тези условия? Доста ни е трудно и ние не го крием от ден едно. От ден едно заявихме, че това правителство е огромен компромис. Огромен компромис, който ние правим, защото искаме да постигнем няколко много ясни цели за България. Преди всичко, правосъдна реформа, която е заключена в Конституцията, разделяне на Висшия съдебен съвет, магистратски прокурори и съдии, влизане в Шенген и приемане в еврозоната. Това са ключови национални цели, които сте съвършено права. Те ни костват огромен политически капитал и ежедневни разпри с некоалиционните партньори. Но това за нас е цената, която плащаме за бъдещето на България. Добре, но аз искам да разширя тази тема. Сега аз така или иначе не разбрах кой е преговарял с миньорите и кой е докарал до там да има някакво споразумение, което вече синдикатите признават, някои федерации не, защото има още блокади на магистралата. Но един казва с премиера Денков е сключено споразумението, Борисов казва, Пеевски водеше преговорите и ги доведе до успешен край. Аз наистина не знам кой какво прави във вашата Сглобка. Така е, и аз няма да се намесвам в този дебат, защото когато има успешни преговори, има много бащи на успеха. Всеки тича да излезе на микрофоните и да каже, аз договорих 36 заплати, не аз договорих 48 заплати. Позволете ми да не влизам в този дебат. Поканете ги тук, за да ви разкажат кой точно какво е постигнал. Надявам се обаче всичко това да се прави с добра вяра. Наистина тези хора от районите на Стара Загора, Перник и Кюстендил да имат едно дългосрочно бъдеще в българската икономика. А не отново да си ги подхвърляме като заложници, защото със стария подход, все пак знаете, че целите за климатичен преход бяха приети още 2013, ако се не лъжа. И това беше ГЕРБ. Още тогава беше 40% намаление. Защо никой не говори с тях тогава? После приеха цели 55% намаление 2019. Отново всичките тези години никой не говори с тези общности. Едва сега премиерът Денков имаше смелостта да отиде и да каже открито. Това е плана. Това е новата икономика и това са парите. Близо 3 милиарда. С които ще ви помогнем да направите този преход заедно с нас. Какво значи 3 милиарда за този преход? Те ще бъдат дадени на фирми, които ще правят алтернативни производства на мястото на въглишните централи. Ще бъдат давани за компенсация на останалите без работа. Как си представяте да бъдат употребени тези 3 милиарда? Това именно е задачата на териториалните планове. Точно това е плана, който искаме да покажем. По какъв начин тези хора ще преминат в новата икономика? Дали ще бъдат обучени, за да минат други индустрии? Дали там ще се създадат работни места, така че те да бъдат наети директно? Все пак много от тях са изключително квалифицирани. Това са инженери и механици, които, ако попитате всички хора в индустрията, на България липсват 200 000 специалисти в наши дни. Така че това е един изключително ценен ресурс, който не бива да се губи за този регион. И аз съм сигурен, че ако ние не политизираме инвестиционния процес там, а помагаме на истинските инвеститори, те ще са доволни да отидат там, защото за разлика от много други райони, където ние искаме да има инвестиции, но няма хора, Стара Загора ги има. Те са там, те могат да работят, те са квалифицирани, но някой трябва да създаде тази нова икономика. Докато ние в парламента вадим списъци и се караме, че тея са на ония министър, тея са мои, ваши,
Никой няма да иска. Ще отидат в Румъния, ще отидат в Македония, ще отидат в Гърция, но не и в Стара Загора. И към финала на нашия разговор, вие сам посочихте мотивите за да съществува сглобката в условия на любов, омраза, ирония и така надпревара кой какво е направил, но и кой какво не е направил. Но кажете, Шенген колко реалистична цел е при условие, че Австрия каза не? И го казва непрекъснато. Ако, примерно, 5 години се забави Шенген, вие ще стоите в сглобката заради Шенген. Ако еврозоната по някаква причина, да речем висока инфлация или нещо друго се провали, колко време ще стоите в сглобката, докато влезем в еврозоната? По отношение на Шенген, мисля, че нова година е важен крайъгълен камък. Защото все още няма да... слушала добре от политици всички важни дати за Шенген. За съжаление, Шенген се превръща в предизборна тема, както в Нидерландия, така и в Австрия. Нашата цел, външно-политическа, както на парламента, така и на правителството, е да създадем, ако е възможно, усещане в австрийското и в нидерландското общество и политици, че миграция и Шенген са различни неща. Тоест с България и Румъния в Шенген миграцията ще бъде контролирана много по-добре. Ще бъде контролирана много по-добре, така че и те да се чувстват по-сигурни. Ако това не сработи, аз вярвам, че кабинетът Денков ще започне да мисли и други на опции за натиск, така както върши Румъния в наши дни. Чакаме изборите в Австрия и започваме с нова атака. Благодаря, господин Лорер.